Убирай. Маша, где дом, который кинул? Какой прач? Ты что, кошка загнанивает? Давай, погляни на кино, то там голый. Нам так нужно те, которые запошнут и голову на след. Сложно, что... Вот. Потом к вам видишь, что кажется там. А что есть? Треба тебе кофе, не надо, ты не делай с ним. На первом обычай половина сок. Попилют, когда сам сидит. Ребята, заводи, ребята. Так, там что-то не то. У тебя, иди. Дамы и господа, то и то. Динамика гляда на автопаус, гляда на время телевизор, кто-то накинул. Это я там. Там это тебе же. Бляхи на связи за тебе. Это ты машина. Не там, понимаю. Ой, ты не себя приглядела. Ну, знаешь, не номер. Видишь? О, мага! Видишь что? Гледай время. Видишь, Гоша? Боже, да ты собери. Давай, гледай время ту. 12 минут. А могу агиле. 12 минут, Гоша. Майкап записывается. Боже, там сидели. Добрый день. Нептун. От Нептуна, да, тогава бях изгорял. Оле, виж колко вълна имам и колко има. Зрители, да не спомните за някоя планета от Нептун. Говори ви за басейна Пловдив. Ако някой го знае. Аж обидно там. Бебе. Дай на край. Ты теперь запаешь мне, что твой эпизод. О, да, вот так. А тук се увиди кожа на цялата, какво става? Е, ти като мисля. Не, Пирано, ти така ме изпали очи направо. Не знам, но тук моя кожа съм си... А, виж как лаги, бе. Що така? Що си на 60 и какво са? На 60 или на 6? На 60. Не, имам предвид, че такова, че съм ти го нагасил на 60. Ай, стигава, ви стигава, бъде в тиквата топа, какво е това?
Аз мой епизод, знаеш как си му кръстих? Как? Късми света. А мой как му кръстих? Говорихте с животни и намиращия диамант. Е, дало е на тиви, я ми смисля някой да го има. Еми ти, половината епизод са гледаш с животните, човек. Какво друго име искаш? Ами, кога, че ни даваш да разбудиш мозъци и кокошки. Него кошка ми кокошки. Виж колко кожа си обеди. Виж какво става. Ай сега да го слушам и предпочити. Сериозно е, той ми станало бе, преди не си обеда толкова кожа. Оле, мога лаги, виж колко минути. Опа. 6 минути. Ще бъл готово, обаче да се замахни. Там на дървото, като ви започна. Ще ти лепна кожа на главата, ако не махнеш. И тук имаш някакъв. Аз си го пътирам. Пак. Той почна ли бърдата вече? Да пътам и да купай малко. Е, днеска ще бъде малко милочи. Аааа, лъжиш да си да си, че няма да бъдеш. Влезли в умрей. В равина. Колко минути? Йодин. А, какво си намерих? Кво е? О! Виж, още първите копки. А само едно. Ама най-скъпото нещо го намери два си, нали? И намери няколко диаманта и сега да се пукам. Ама... Беше, ако намерихме. Кой, ако ни бяха аз таки, къше ли да имаш? Той епизод ще го кръста покрито. Никога да те разбират кръста покрито. Лепна кожата ми да. Само си бе на кожата там, че си ги лепна в лице. Някакво колко бори? Спомина, че е приятно. Ева тоса да даде просто е така. Бирай, че го ще се удава. Ама ти пъсвам. Сега е. Давай, мать, това че. Аз съм бат. Бат дивака миньок. Искаш ли да си направим и на пещера и да пишем на една табела пещерата на Батман? Давай. Ами Батман ли ходи в нея? Ние ще ходим. Еми? Той Батман по работа не е. Ай, той много бурлика. Той е купаре, бе. Колко минути? Дюве. Ара, помолет, молет. Няма да можем да печем пилешки и бутои. Този един гол, знаеш колко мога да се опечия, е? Ти гледай на страни за лава, не ми гледай за колко. Това пак, това неговата... Тя бавно те се хвани. Тя бавно ти че аз да те видя ще победим. Тъй бърнато е... Пет, екран, че има крипър. За кой е? Като гледам тука, ето сега има едно търно. Видя ми се като зелено. Като черно, като черно зеленикаво.
Как ще погубиш лято? Защо го направите? Да назащава, не да го бъхте. Виж от къде бъхте. Виж там, спойно са от лято. Не тук е, включи си инвентара. Включи си инвентара на кухни. От него тъй, включи си го, виж кой има от лято. А, си го правил. Клинчето. Ти си го правил. Да, просто тъпото е, клима ни е върху това. Абе, аз виждам. Зрителите пък могат да ми виждат. Опа, какво стана? Зрители, да, виждате ли такова подготка, какво е? И до често отстрани, на края. Иди, гледайте. Аз гледай, гледай. Клима ни е върху това, бе, набуди. Давай. Колко минути? А той времето мога да... 12 минути. Но наше времето е вода. Наше то тече, а не върви, нали? Да. Как нас тече. Оля, виж ко... Два стака, един и още ина. Где бе? Е, виж. И още ина. Как се казва? Ина. А, гледа сега какво става, бе. Умръзна ми от тези дървета, бе. Че не да дам как е свързал за служите ми? О, мамо. Супер е, твое. И 50 дъбълки фиданки. Бели пък. И шпазъв. Шпазъв пада око. Ама, какво е това? Али отива да гледа цветовете на любовта. Голяма кочина е. Мога аз играя. Тими. А. Ти така не го даде, че. Ако искаш да ти дам да оправиш къщата. Искаш ли? Моги. Али едва така. Моги, моги. Али бе. Моги. Моги! Да се играе знака 2, защото... Скарито си... Искал да оправи нещо. Аз не. Аз не ти искаш. А, 15 минути точно. Има 4 минути. Обаче лъга е чичи. Вълна, за какво ти е вълна, да аз съм да купая? Не, аз гледах да построиш. Какво да построя? Втория етаж. Бръбза? Къде има бръбза? Няма никъде. Сега ми ли стос? Те скуици в картата ми е. Колко минути, ей? 16. Ще може да направи нещо като мода. Дърво? Не. Ти ще да караш от пътя ми. Няма да бия. Аз вън като ще ти ви дърви. Човек, виж как не си метиш да си ги направи от тези.
Я просто расскажу, как на самом деле разные. Вот тут когда там Ахим цели окабал, что он и типа туда снова прям кинул дикий детки только самых на награды будет получать. Фига ще чують, как милые. Не порови такі на столбі, а такі молодець, як ти рішка, а не така. Я молодець. Ок, ми не чують, чоловік. Мені в'язані привід. Я ще вікажу. А сказано ці про вів замоць. Да. Ще збігні за дом. Ага. І то ноутбук. Айди, де? Век минутите ми трябва. Одно гулаги, човек. Стой, той пьес. Дай ми. Там, ну, 19 минут. 19 минут. Ота, ой, бочки. Дали. Аре, това беше знам от мен от голи да...